Здравейте, малки и големи, на предаването Рошовата четка. Честита 2025 година! И както последното предаване, което беше за 24-та, ви пожелах новата година да ви е спокойна, спокойна, спокойна. Хайде, това спокойствие свърши. Все пак ваканция. Сега вече трябва да поработим, трябва малко да живнем, да направим едни красиви неща и да творчеството в нашата главичка да излезе през ръчичките. И хайде да поработим. Който почивал. Ваканцията свърши. Трябва да се работи, да се рисува. Аз все още съм в моята ваканция. Тихичко, не ме издавайте. Все още съм в гората и все още искам моя сняг, моята гора и тая тишина. И за това още малко ще отложа нещата. Идеята днес е да ви покажа интересен материал, с който ще рисуваме и да направим една хубава снежна гора. Който видял сняг, нека да продължи още да му се радва. А за всички останалите стискайте палци, има още време сняг да видите и вие. Ако не, ще си го нарисуваме. Предлагам да започваме. Предложих ви тази интересна тема, защото мене все още ми е снежно, бяло и зимно. Дори и при вас, където и да се намирате, може да ни гледате от всякъде, знаете. Имаме и нашите предавания качени в YouTube, гледайте ги. Където и да сте, на мене ми е зимно. Огледайте се, пуснете си, ако нямате около вас сняг, една хубава музика с настроение, малко разгледайте хубави снимки, има страхотни снимки. И се вдъхновете и нека да отидем и нарисуваме с вас една хубава зима. Нашата тема днес е зимна картина с креда. Ще рисуваме с креда. Какво представлява кредата? Тук са едни малки парченца в момента съм взела в ръката си, защото съм я счупила. Кредата е прахообразен материал, който под някаква форма е направен дали като моливче, ето тук, примерно моливче, дали ще бъде като някакво тип парченце, такова излято, или малко по-големи има под по-големи форми, като плочка. С кредата ние рисуваме върху картон. Днеска съм се спряла на картон, който има определен тон. Ето го в сиво-синкава такава много хубава гама, защото е зима и мисля, че той ще стои много подходящо за една такава по-студена картина. Все пак зимата предразполага сняг. Кредата, казахме, много хубав материал. Някои от вас, моите ученици, особено малките, вчера примерно го приличиха като тибиширче, като сух пастел. Но има и различни видове. Някои от тези креди са много трошливи, много рунливи. Други са малко по-пресовани така, имат различни спойки. Производителя по различен начин ги работи. Някои от тях, казахме, могат да бъдат и под формата на молив. Листите, на които можете да работите, в случая това е около 120-180 грама хартия, може и по-твърди, смисъл по-плътни картони да си изберете. Кредата оставя бяла следа. С кредата ние ще рисуваме, може леко да размажем, ще покажа в процеса на работа, и можем да комбинираме също и моливче, най-обикновено, с което рисуваме винаги. В случая това са само днеска материалите. Нека да започваме, нека настане зима, нека има пухкав сняг. Ето как изглежда. Снощи почнах да рисувам няколко неща. Само с кредата. В случая кредата нанасяме там, където е най-светло, там, където е най-бяло. И всичко останало остава в един полутон, който е от листа. Ако искаме да добавим, примерно, нещо по-тъмно, по-конкретно, може да вкараме, да използваме един вид молива. Ето тук сега ще покажа още. Молива дава една по-голяма тъмнина, в зависимост колко ще натиснем. И кредата, и молива ще оставят по-силна следа. Кредата много бяла, а молива много тъмна следа. Ние днеска ще работим само с тези материали. Не е живописна картина, не работим с цвят, а графично. Ще работим само с материала креда и евентуално малко молив. И
Основното, с което също можем да кажем ние художниците, че рисуваме, са гумите, защото гумата помага да възвърнем някои от тоновете, смисъл, ако искаме да се покаже отново хартията като цвят някъде да изтриеме, твърда и хлебна гума. Това ще ползваме днес. Хайде да започваме, защото на мене ми се рисува. А всички вие опитайте, купете от тези материали, опитвайте върху различните хартии, ще видите, не винаги ще намерите и правилния картон или хартия, върху която да рисувате. Ако се плъзга нещо, сменете хартията или някакъв друг материал. Аз исках и друго да ви кажа. Много често от вас се питат белия молив за какво е. Ето белия молив. Вземате цветен лист и върху цветния лист рисувате една страхотна зимна картина. А в случая моя бял молив е акварелен, така че можете и в последствие леко и с вода да размиете с четка. Всеки от вас ще реши. И нека вдъхновението дойде при нас и направим един страхотен зимен пейзаж. Вие избирате в коя посока да завъртите листа. Може да го скъсате, аз имам цял блок с такива. Дали в хоризонтала или вертикала, всеки ще си избере посока. Хайде да видим аз днеска моето вдъхновение, коя посока е. Странично. Леко под наклон. Може една писта да нарисувам. И скиорчета. Ако тези от вас, които нямат още навика да си представят нещата и правилно да рисуват, така смисъл правилно, един вид да се страхуват да не изгрешат нещо или някъде да не могат да изтрият, съвета ми е, може да започнете с обикновено моливче лекичко и най-вече, казах лекичко, дали ще е с белия молив, дали ще е с обикновение, леко, не натискаме. Идеята е на това рисуване, че ние можем да боравим единствено с нашия натиск. Дали ще стане по-наситен цвета от молива и молива, зависи от нашия натиск на ръката. И ние не пишем. Това не е химикал да го държите по този начин. Виждате как съм хванала молива отгоре. Включително, ето и една креда, едно парченце ще взема. Кредите са големи парченца, нали? Вие, родители, това е за вас. Ако детенцето си щупи едно парченце от кредата или някакъв материал като пастел, не му се сърдете, защото Надя, рошовата четка, е казала така. Просто е удобно да се рисува с парче, а не с цял голям, нали, като форма, като парче пастел в ръката. И нека да започваме. Толкова с поучителната част. Много леко в началото, дори не се вижда толкова рисунката и в последствие ние ще натиснем и ще отдебелим и ще си покаже всичко. Ето, например, тук си маркирах някакъв път или нещо в гората, което ще бъде, може би сега ви разказвам, но ще видим как ще го оформим. Ето тук си маркирах някаква височина на дърветата, а дърветата в тази гора, моята, определено са бор, ели, високи, стройни, утрупани с много сняг. Може в далечината да се виждат и върхове на планини, последствие. Но сега, след като започнем да навлизаме в подробностите, някои неща могат леко да се променят. Виждате колко леко и виждате как съм хванала кредата. С тази нейна цяла плоскост, широката част, можем леко да натиснем. С кредата работим ето тази по-голямата, широката част, затова казахме да щупим парченци. Можете много леко да тонирате. Натиска зависи. Отново едно и също ще повтарям. Затова имаме парченци. Може с ръбчето, ще рисува линия в случая. Другия материал, за който искам да покажа и да говорим, е акварелния молив. Той е по-различен. Кредата е по-рунлива. В случая сега ще покажа, ще си проличи. Можем дори след като рисуваме с кредата, леко да зачистим или леко да приглушим тона. Остава бяла следа. Това значи, че се отронва, нали? А при акварелния молив няма тази бяла следа толкова видима. Ето ще покажем. В случая аз тук едно борче си замислям. Не е толкова силно, не натискам отново. При него, ето,
няма бяла следа. Толкова, или по-скоро той вече и листа малко или много става по-напрашен. Ето, можем някои от нещата, които не ни харесват или искаме да бъдат приглушени, леко да затриеме. Така с кредата ние решаваме колко силно на моменти ще бъде, колко наситено, колко бяло в случая искаме. Ето го. Виждате ли? Мога даже много да натисна тук. Ако реша в последствие, мога да отнема, то се вижда. Мога и с гума, хлебната гума съм си откъснала едно парче. Мога и с гума да почистя. Един вид да върна цвета на картона, на листа, който имам като основа. По този начин се работи. Другото нещо много важно е, че когато стигнем до един такъв момент, в който сме нанесли долу-горе нашата рисунка и виждаме на къде тръгват нещата, има фиксатори, материал, който фиксира като спрейове. Кредата, един вид фиксатора, играе ролята да запази, да прилепи, да помогне тези прашинки, мънички, по-добре към листа. В случая можете, аз често използвам лак за коса. Най-силния, смисъл най-силната степен на лак за коса, какъвто иде от магазините. Напръскваме рисунката, тя леко се променя, сега ще ви покажа и отново ще се върнем към нашата основна рисунка. Пръскаме с лак за коса, далече от други неща, все пак спрея се разпръсква навсякъде. В случая, ето тук малко по-напред ще мина, така. Ще видите как се променя, защото листа малко или много се понамокря, но не е вода. И разстоянието трябва да бъде поне 30-40 см и да внимаваме и не постоянно. Там, където сме рисували, ето той как се понамокри, променя се цвета. Изчакваме да позасъхне много бързо и можем да продължим втори и трети слой. Така, първия слой на кредата, който сме нанесли, той се запазва, не напълно. Виждате, има огромна промяна, много частици от кредата фръкнаха, те не се виждат, отлепиха се от листа, от спрея, от струята. Но ние сега втори и трети път ще се върнем и там, където искаме да стане по-бяло, ще наслагваме още и още постепенно, колкото решиме. С гумата махаме, с кредата добавяме в последствие колкото искаме повече. Сега тя почти е суха и по този начин се работи. Предлагам да се върнем на нашата рисунка. Това са стъпките и постепенно така ще пръскаме, ще изчакваме и ще добавяме още креда или молив. Ние продължаваме с нашата рисунка и всеки един от вас нека да реши колко борчета ще сложи и колко сняг ще има по неговата рисунка. Сега да обърна внимание малко на борчетата. Борчето има форма, елхичката борче, така има форма на триъгълник. Нали? Извисена, моите. Долните клони са най-тежките, най-големите, най-дългите и всяко следващо клонче става по-малко нагоре и върху самите клони отгоре се натрупва винаги количеството сняг. По този начин рисуваме борчетата. Това, че имате бял материал, кредата, не значи да покриете целия лист в бяло, защото в един момент ще загубите тая хубава синкава основа и всичко ще се обезличи и ще стане в една обща тоналност и доста бяло и в един момент това синьото, което сте сложили и ви е вършило работа, сте го загубили. Затова много е важно мярката, количеството на кредата, което ще сложите. Важното е да се забавлявате, да опитате, да разберете какво е това креда като материал, как се използва и колко интересни възможности има. За това беше моята тема, на която се спрях. Исках да ви покажа този интересен материал. И все още ми държат снежните картини. Мисля, че ни се получи интересно. Аз първоначално предпочитам с кредата и евентуално после мога да намеся малко акварелен молив.
Защото кредата, както казах преди малко, пак ще се повторя, има възможност по-лесно да се почисти или да се отстрани, леко да се позамажи върху листа. Докато акварелния молив, според мен е по-удачно, когато вече сте абсолютно убедени кое как ще бъде разположено като идея в картината, да се намеси за конкретика. Но всеки нека да опита. Това идва благодарение този извод. Всеки един от вас ще си го направи благодарение на опита и на нещата, които ще види, ще се сблъска, с кое му е добре да рисува. Сега ще ви покажа, вече нанесах доста от кредата, но може още. Това е креда. В случая тя, казахме, че доста се разнася. Сега забележете, когато напръскам, колко след като съм напръскала, от нея няма да има на листа. В случая ще отлетят тези бели частици и ще ми даде възможност отново да нанеса още един слой и включително дори, примерно с акварелния молив, да конкретизирам нещо. В случая, след като изсъхне леко, тя ще се види колко от нея липсва и как ще отлетят доста от частиците. Това вие малките хич не го харесвате, защото тъкмо имате хубава рисунка, всичко красиво, изведнъж защо ми няма рисунката. Така че, след като изсъхне след малко, ето тези по-тъмните петна ще изчезнат и ще можете да се върнете отново да нанесете доста от материала. Друго, което бих ви посъветвала, да не натискате наистина първоначално и да сложите да има креда. Не се притеснявайте, ще се върне. Ако забележите, че тези петна, с които се получават тези петна от лака за коса, не се махат, значи нещо картона не е много добре, прави някаква реакция и даже препоръчвам на тези от вас, които искат да направят някакви хубави картини, преди да започнат да рисуват на едно парченце картон, да драснат малко една идейка, да напръскат и да видят дали картона им не дава някакви отклонения, смисъл да се получават едни петна, които не изчезват после, което е много неприятно, когато нарисуваш нещо красиво и го фиксираш и в един момент да останат едни неприятни като лекета петна. Би трябвало картона много бързо да изсъхне и да няма остатъчни някакви петна или променени. Но това много зависи какъв картон сте избрали и на какво сте се спряли като качество картон. И ето, виждате как изсъхна нашия лист и постепенно се върна бялото, но не е това количество. И сега ще мога отново да нанеса още с по-голям натиск и да комбинирам, примерно, с акварелен молив или някакъв друг пастел като марка. Всеки един от вас ще види. Този лично аз не че не го харесвам, много е хубав, лесно се работи, сега ще ви покажа, остава страхотна бяла следа, но е много рунлив, много трошлив. И този сега, ако сега напръскам с лака за коса, буквално 50% и повече от него ще изчезне. Много е трошлив. Не е пресован, така не е стабилно. Но пък иначе, ако не го напръскате, стои добре. Идеята за напръскване с лака, това фиксиране, когато подарите картина или когато имате готово завършен продукт, ваше изделие, не може да се подари или не може да се експонира, да се сложи в рамка и каквото и да било без да бъде фиксирано. Защото в случая ние го слагаме под стъклото, в рамката и едно кихане или едно принасяне от едното място до другото, дори докато го сложите, то ще се размаже. И в случая вие нямате картина, вие имате нещо размазано. Това е култура, отношение към работата с този материал.
и продължаваме да рисуваме. Ще забележите, вие, които рисувате и опитате този материал, след фиксирането, колко по-лесно някак си задържа самия картон повече от материала, но всеки от вас ще се убеди сам. Вече сложих доста така от кредата молива, бялата част, която искам долу-горе така да се оформи, това по-бялото, по-слънчевото, по-яркото. Картона и листа се извиват. Ако искате да не се извиват по този начин, може да ги прилепите с хартиено тиксо по края. Извива се, защото напръскахме с лак за коса. Сега ще сложим малко, сега ще порисуваме малко в сянка. В случая малко по-тъмно с моливче някъде. Ще вкараме леко, не навсякъде. Ако искаме малко молив, ще комбинираме. Знаеме, че под елховия клон горната част е снега, отдолу винаги е сянка. Един вид клона препокрива другия клон и така можете в сянката малко да сложите моливче. Порисувайте, разгледайте интересната форма на самото дърво, елхата, на борчето. Надявам се всички вас да съм ви запратила така интересно, да се замечтаете и да сте там горе в планината, където има много сняг. Специално за инженер Румен Христов, оператора, той така е да иска море, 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 море. И Надя му нарисува планина и сняг. Това е. При нас художниците няма вие какво искате. На нас какво ни е вътре в душичката. Аз съм при снега. Аз мисля, че почти сме готови. Чисто като идея, мисля, че тук още малко молив ще сложа и най-вече да пуснем снега. Все пак е зима. Нека да натрупа повече, да не се вижда изобщо оградата от сняг. Хайде още мъничко и отново, когато сме готови, финала винаги е да запечатаме с лак за коса, нали? Да фиксираме. Да завали сняг, снежинките са навсякъде, с леки малки точици. Знаете ли кога разбирам аз, че децата са пораснали? Когато спрат да рисуват и толкова големи снежинки на цялата си картина. Когато тяхните снежинки станат ето толкова мънички и примерени спрямо пространството, всичко детско вече не е толкова чисто. Затова, мили мои сладури, продължавайте такива големи снежинки на цялата картина да рисувате. Това са най-хубавите снежинки.
най-истинските. И ако решите, че е нощ, защото картона позволява, вашия, например, е много тъмен, като този, бихте могли, ето примерно, една луна, бихте могли да нарисувате нещо като звезди, които светят в небето. И имате един страхотен, примерно, нощен пейзаж. Раздайте се. Знам, че можете много неща да нарисувате. Всяка една от тези ваши картини ще стане различна. И нека не забравяме за предизвикателството на рошовата четка. Пращайте снимки от вашите творчества, от тези неща, които творите, на посочения имейл, който виждате в момента на екрана. И нека сега да видим нашите смели зрители, не се срамувайте, които са изпратили снимки. Нека им се порадваме да видите всички какво творят. Благодаря на всички за снимките. Очаквам и нови интересни, смели решения, замисли. И отново, нека си пожелаем за новата 25-та, освен да бъде спокойна, да имаме нови гости, да ви покажем интересни, много интересни неща, да се забавляваме заедно от екрана. Аз мисля, че ние сме готови, аз и оператора, той ме подкрепя през цялото време, аз рисувам, нали? Здраво ме подкрепя. Мисля, че сме готови. Сега ще напръскаме за финал с лака за коса. Отново да фиксираме и най-важното, ще подпишем да знаем 2025-та. Тази наша хубава рисунка с креда. Малки и големи зрители, вие гледахте предаването Рошовата четка. Отново с мен е водещата и автор на предаването Надежда. Аз съм вашата Надежда за 25-та. И ще продължаваме отново да се виждаме пред екрана, ще твориме, ще рисуваме. А това беше нашето предложение. Зимна хубава картина и рисувахме с интересен материал графичен, креда, бяла креда. До нови срещи, до следващата интересна идея, която ще ви покажа, а вие опитвайте различните материали, различните техники и изпращайте снимки. Усмихнат зимен слънчев ден. До нови срещи!